Взимам думата по повод атаките срещу ГЕРБ, създаването на компромати, внушени от някои млади леви депутати и тяхната лидерка, които облъчват обществото с клевети, мръснички внушения, публични изцепки – едните с държавните пари, микрофоните дръпнете, а другите за шайката крадци. Вие, госпожо, ходите като парламентарна манекенка да си правите фотосесии с мъките на хората. Можехте да засадите поне едно дърво, което щеше да бъде по-полезно с българската държава. Грижата ни е за България. Говорим като представители на БСП, но говоря и като българ. И за това отиваме там, където ви обявихме. Защото това, което представлявате тук, това, което показахте и днес, е най-голямото доказателство защо не трябва да се стои тук. Защото днес, след хилядите ви обещания, след своге, трябваше тук да се гледа закона за движение по пътища. Ето това е политика. 17 души убихте, днес трябваше да им решим проблема. Госпожо Нинова, моля ви, не отправяйте такива обвинения. Закона за пътищата го няма днес. Защо? Предвид на изказването ви, вие отправихте обвинение към една цяла парламентарна група. Затова аз съм и 1 100 000 избиратели, затова съм принудена да ви накажа по член 156.2 с забележка. Аз не съм убият, госпожо Нинова. И не съм и крадец. А Антон Тодоров е свободен човек, може да говори каквото си поиска. Благодаря. Но вие нямате правото като лидер да говорите каквото си искате. Вие, госпожо председател, сте неспособна да водите това заседание, затова моля ви, напуснете. Благодаря ви. Господин Стойнев, нямаше как да знам какво има в декларацията. Декларацията е изявление от името на парламентарна група и аз няма как да противодействам на това. Всяка парламентарна група има право да изрази своето мнение в рамките на 10 минути. Няма да напусна заседанието, ще продължа да водя.